Проблема е, че тази дупка сигурно я държат като някаква природна забележителност, защото виж, боядисали са я. Не само не са я ремонтирали, а отгоре са я боядисали, да се запази, да се запечат. Сякаш е от Тунгусския метеорит, толкова отдавна е. Тоест искате да кажете, че на това инвалидно място, вместо когато да дойдат да боядисват, да отстранят дупката, те са боядисли отгоре, така ли? Това се е видимо, просто в момента локвата не позволява да се види как и за дълбочина е боядисано. Аз си давам сметка, че тези, които боядисват, са тези от градска мобилност. Те идват, вършат си работата, а тези дупки, да речем, трябва да ги обработи някоя друга инстанция, с която те защо трябва да поддържат връзка, откъде на къде. Нали? А най-елементарно кажете, вие сте цял ден по улицата, отбележете местата, които са проблемни, ние ще реагираме. Защо? Защото парите, които ви вземаме, ние живеем тук и си плащаме, зато и че живеем в центъра, си плащаме годишна такса, за да паркираме пред домовете си. Тези пари бяха обещани, че ще бъдат за ремонт на проблемните участъци. Какво стана? Изобщо не се използват по предназначение. Харесва ли ви тук сега сме се справили на това инженерно изобретение, място за инвалиди с една голяма дупка? Разбрахме, сега не може да го видим заради дъжда, но разбрахме, че и дупката е боядисана в синьо. Ами за мен това е като вид подигравка дори с инвалидите. Това е видимо. Все едно и нас ни наричат инвалиди. Къде е инженерната мисъл? Къде да се оттича? Как ще се оттече тая вода? Това просто и проектирането въобще излишно е да се правят такива неща. Се вижда как цялата улица е на кръпки, но се ронят паветата. Тук играят деца. Непрекъснато ходя, събирам парчета павета, защото е опасно, като минават коли, те отхвърчат. Ако удари някого по главата това парче паве... Вие сигнализирали сте някой, подавали сте някакви сигнали община? Това е другата тема. Много интересна, защото тук е параграф 22. Значи, общината няма да дойде да ремонтира тротуара. Ние хвърчим по тази улица. Ни по тротуара, ни по улицата. Вижте колко е тясна улицата, колко са тесни тротуарчета и колко са зле. Когато обаче ти имаш добрата лична воля да направиш нещо пред собствения си парцел, ама толкова са бързи, на минутата идват да те губят. Значи тук имам един съсед, който е подал толкова жалби за толкова неуредици тук на тези няколко квадрата, никакъв отговор, никаква реакция. Но в момента, в който си направи тротуара, за да бъде като хората, за да може да се върви, същия ден се появиха и му направиха глобата, му друснаха там. Точно така, както изглежда вдясно тротуара, така изглеждаше тук вляво. Той си реновира сградата и си направи тротуара. Как да лети ли през тротуара? Колко да чакам още, за да мога да вървя по нормален тротуар? Нали? Искам да ви кажа нещо наистина, не на шега. Почвайте да се отнасяте с уважение към хората, защото вече видимо ние от различни точки на цял свят може да казваме какво им мислиме и без да се притесняваме за това нещо. Така че тези модерни похвати, които някои от управляващите тип мутра се опитват да ни налагат, няма да стане. А вие си заспивате спокойно, докато разбира се поредната дупка, поредният човек или поредната мъка се разиграва пред очите ни в вид на предаване.